Останете до края на видеото, ако искате да разберете кои упражнения и спортове цялостно е желателно да избягваме по време на бременност, как аз тренирам в трети месец и как се изкарах в Италия на нашата почивка за годишната по време на бременност. Хей, прекрасни дами! Добре дошли в епизод номер 3 от поредицата. Днес ще си говорим за много интересни и важни неща. Директно започвам, защото има много неща, които искам да споделя с вас и това видео ще е отново дълго, така че да започваме директно с много важен въпрос. Кои спортове трябва да избягваме и кои упражнения във фитнеса е желателно да пропуснем по време на бременност. Ето кои са спортовете и активностите, които ще бъде чудесна идея да избягваме по време на бременност, дори преди да забременеем да сме били доста активни. На първо място спортове с висок риск от падане, като например ски, сноуборд, конна езда, кънки, ролери и планинско колоездене. По време на бременност нашето равновесие се променя и дори леко падане може някой път да бъде рисковано. Следват контактните спортове, при които може да има удар, сблъсък, като например футбол, баскетбол и различни бойни изкуства. Тук не само, че има риск от физическа опасност, така да го наречем, но има и риск от травма в областта на корема. Избягваме упражнения с много резки и експлозивни движения, като например спринтове, също хит тренировките не са от най-препоръчителните. След първия триместър не е много добре да лежим дълго по гръб по време на тренировка, тъй като тежестта на матката започва да притиска важен кръвоносен съд, който може да усложни и забави кръвоснабдяването към бебето. А сега, какво конкретно трябва да избягваме във фитнеса? През първия триместър като цяло препоръките са, че можем да направим всичко, стига да се чувстваме добре. Аз лично това, което направих през първите 3 месеца, е, че не промених като цяло самите упражнения, ами по-скоро интензивността, с която ги изпълнявам и структурата на самите тренировки. Не се препоръчва да си задържаме дъха по време на упражненията, като например ако изпълняваме някоя по-тежка тяга, клек или раменна преса с лост от изправено положение. Това не би го правил още дори от първия месец на бременността до края. Ако ме следите, знаете, че за да постигнем резултат, да покачим качествена мускулна маса и да изглеждаме по-добре, трябва да се раздаваме по време на самите тренировки и да изпълняваме добре упражненията. Но по време на бременност аз лично не бих достигла до отказ, особено първия и третия триместър. Вече към втория обикновено дават, че жените се чувстват доста по-добре, може малко повече да се раздават в самите тренировки, но тогава също най-вероятно бих си изпестила няколко повторения в резерв. Тоест, ако отказа ми измислям си 10 повторения, може би бих направила 8. Тоест, ще си тренирам с добро усилие, ако се чувствам добре, ако нямам някакви болки, оплаквания и така нататък, но бих си запазила за всеки случай няколко повторения в резерв, ще се фокусирам върху наистина топ техника, да си усещам правилните мускули, които трябва да натоваря със съответното упражнение. Относно упражненията за корем, тук е доста интересна и противоречива тема, но това, което аз успях да намеря като информация е, че всъщност специалистите споделят, че няма някакви противопоказания първите 3 месеца да натоварваме директно корема си, но аз лично бих се фокусирала вместо да правя коремни преси, да наблегна повече на дълбоките мускули на корема и тазовото дъно. А вече от втория триместър нататък не е препоръчително да се изпълняват коремни преси и директни упражнения за коремните мускули, за да не се увеличи размер на диастазата. Когато започне коремата да нараства повече, логично няма да искаме да изпълняваме упражнения, при които бедрото ни или бедрата ни притискат де-факто нашия корем, като например ако изпълняваме български клек или напад, когато се навеждаме повече, т.е. навеждаме повече торса напред, така ще акцентираме повече на дупето, но именно заради този наклон на тялото ще притискаме повече корема. Също лек преса с събрани крака, когато пак е акцент дупе, когато спускаме самите крака надолу, пак това може да притиска корема ни или цялостно ако изпълняваме клекове с малко по-тесен разкрач. Така че във всичките тези случаи е желателно, например, при българския клек напада да не се навеждаме толкова надолу, няма да акцентираме толкова на дупето, но просто ще бъде по-безопасно, ще ни бъде по-комфортно, да не се навеждаме, да сме по-изправени, за да не притискаме корема, а при лек пресата вместо да имаме събрани крака, ще направим малко по-широк разкрач. По този начин, дори когато спускаме, няма да притискаме корема и няма да ни дразни. През втория триместър може би е времето, през което аз бих премахнала хип тръст с лост и бих го заменила с хип тръст с един крак и да сложа един дъмбел отгоре. Различните видове тяги може да се изпълняват по време на бременност, може би вече по-към края, когато корема ни е по-голям. Няма да е най-добрата идея да ги правим, тъй като просто може да ни се удря самото коремче в краката, в бедрата. Тогава може да се замени, ако много държим да изпълняваме тяга, може да замени с сумотяга, т.е. с по-широк разкрач, както ви казах и преди малко, същата аналогия, по-широк разкрач, за да не пречи. Но изключително важно тук е да не си задържаме дъха. От втория триместър нататък бих внимавала малко повече с класическите лицеви опори. Ще ги заменя с лицеви опори на Смит машина, защото така ще бъде една идея по-вертикална.
трети триместър ще искаме да избягваме изцяло упражненията, при които сме легнали хоризонтално и то за дълго време. Включително лежанка с дъмбели или подобни, тъй като при самото ни изправене ще трябва да използваме доста коремната стена. Така че в такъв случай, за да бъде по-безопасно, може да вдигнем малко наклона на лежанката, за да не сме изцяло хоризонтални. По време на бременност бих избягвала упражнения като бърпита, скокове на бокс, планински катерач или на английски mountain climbers и скачане на въже. Особено ако не сме практикували тези движения преди бременността. Ако изпълнявате гребания с дъмбели без опора, първият триместър няма да имате никакъв проблем, но през втория триместър аз лично бих заменила, като взема една лежанка, за да имам допълнително сапорт, допълнителна помощ. А в третия триместър, поради по-големия корем и най-вероятно дискомфорт в кръста, ако много държа да правя такъв тип упражнения, бих заменила по следния начин, като повдигна лежанката на по-високо ниво. По този начин ще мога да съм наклонена на около 45 градуса и няма да имам притискане в областта на корема. Следващото нещо е доста логично, може би, но все пак трябва да го кажа, че по време на бременност трябва да забравите за коланите за вдигане на тежести. Изобщо. Следващото нещо, което най-вероятно сте си го мислили, сещате се, логично е, пак трябва да го кажа, но трябва да избягвате упражнения, при които лежите по корем. Най-вероятно първите няколко седмици може да го правите, няма да е кой знае какъв проблем, но вече с течение на бременността със сигурност не трябва да ги включвате. И последно нещо, което ще ви споделя, но изобщо не е по важност, не трябва да тренираме в гореща, много задушна среда. Тоест, ако фитнеса, в който тренираме, не е много добре вентилиран, проветрен, няма да е най-подходящата среда за нашите упражнения и също хот йога трябва да се избягва. В такива условия тялото ни има шанс да прегрее, което не е безопасно по време на бременност, особено по време на първите няколко месеца. До тук изброих много неща и може някой да си каже, ами то по-добре да спра да тренирам, то много рестрикции и така нататък. Честно казано, не са чак толкова много. Все още си има голям набор от упражнения, които можем да правим, не трябва да спираме тренировките, особено ако нашия лекар е за, нямаме някакви контраиндикации. Нека да си продължим, просто трябва да го направим малко по-умно и с малко модификации. Това го натъртвам, защото подходящо съобразените и редактирани, така да го наречем, упражнения помагат да ни протече по-лесно бременността и след това по-лесно да се възстановим след самото раждане. Цялостно да се чувстваме доста по-добре, така че си има супер много плюсове. А сега нека да ви разкажа малко повече за нашата почивка в Рим. За тези от вас, които не знаят, ние и моя съпруг Петю живеем в Бургас, аз реално съм родом от София и това, което направихме преди да заминем за Италия, тъй като мисля, че в някои от предните видеа ви споменах, но нашия кум Ради ни беше поканил на една много готина конференция и решихме да го съчетаем, да остане малко по-дългичко, хем да отидем на конференцията, хем да се видим с моите близки, всъщност то и наши близки ден, нали, не са само мои вече, но да, реално видяхме се с моите родители, баба, Чичо, леля ми, с нашите прекрасни кумове Ива и Радо и тяхното невероятно сладко момиченце Макая. Така че прекарахме си супер готино в София. Около, мисля, че 2 седмици бяхме там, после близо седмица прекарахме в Рим и след Рим още няколко дни останахме в София, след което си се прибрахме в Бургас. Добре дошли в нашата кухня, тъй като хапнах малко скир и плод за пауза, тъй като вече от доста време снимам. И сега съм си взела лаптопа, защото тук съм си записала всякакви неща относно нашето пътуване в Рим. Искам да е по-структурирано, да не забравя нещо, така че ще поглеждам от време на време в лаптопа. Първото, с което започваме, е, че за изпът си бяхме направили сандвичи. За мен и за Петю, нали, по 2 сандвича, мисля, че за Петю направих с пълнозърнест хляб, протеиново крема сирене и филе Елена, а пък за мен отново е с същия хляб и крема сирене, но вместо филето Елена, тъй като вече знаете от преден епизод защо, не е най-добрата идея да се консумира, особено ако не е термично обработено, но вместо филе Елена аз използвах просто готово пилешко филе, което баща ми беше направил на скарата от предната вечер и аз съответно на другия ден около обяд си направих такъв сандвич. След това пристигнахме, нали, смисъл имахме полет, по време на полета реално ги хапнахме тези сандвичи, не казах, след което пристигнахме в нашето Airbnb, беше мисля, че около 8 вечерта, отскочихме набързо супермаркета, купихме си яйца, различни скирове на марката Фаге, не знам точно дали се произнася така, може да ги видите в момента на екрана, съжалявам ако не се произнася така. Взехме си такива различни плодове, зеленчуци, мисля, че хлебче, да, хляб съм записала, кетчуп без захар и освен хляб няколко опитки, които ни трябваха за сандвичи в следващите дни. И съответно това е като цяло, което мисля, че сме си взели. Прибрахме се, сварихме си тези 20 яйца, за да може да си имаме за всеки ден така готина закуска и си направихме за тази вечер. Взехме си пилешко и телешко филе. Такива сурови, но предварително бяха нарязани много добре от самия магазин. Така че прибрахме се вечерта, сварихме си яйцата, направихме си една салатка, направихме си пилешкото, телешкото беше много вкусно. Също си бяхме купили и няколко такива кашкавалчета, протеиново някакво кашкавалче беше и отново крема сирене и съответно си направихме сандвичи с протеиновото крема сирене, телешкото филенце, тези кашкавалчета, малко зеленчук, както казах, и беше една
страхотна, бърза вечеря. И сега, хапнали, навечеряли се обилно с много готини сандвичи, излязохме се уж много кратка разходка, но като гледам съм записала почти 3 часа или даже може повече от 3 часа, мисля, че бяхме навън. Разхождахме се по някое време, тъй като този път малко не бях съобразила и бяхме далече от по-централните места, имахме доста време, може би към 50 минути да вървим и затова си взехме колелета, такива под наем, полуелектрически, мисля, че се водят или нещо такова. И беше малко стряскащо, хем готино, хем стряскащо, защото те са доста бързи, такива колелета, но и в същото време бяха неудобни и тежки и беше малко стрес покрай тези колелета. Всъщност, освен че беше стресово поради неудобствата, които ви споделих, но на много места, особено в центъра на Рим, е павирано, т.е. има павета. И съответно много друсаше. Аз тогава бях, мисля, че 7-ма седмица, 8-ма, нещо такова, мисля, че 7-ма. По-скоро се водех и тогава е по-уязвимо ембриончето да се разкачи, особено при такива друсащи движения, не е най-добрата идея. И малко се бях притеснила, но нямах никакви проблеми и оплаквания. И в самата вечер, следващите дни, но наистина, както казах, си беше стрес. И сега преминавам натам, освен колелетата, разглеждахме, беше доста готино, но прибрахме се късно и бяхме убити просто от целия път, така че легнахме си. И вече на следващия ден закусихме с именно тези яйца, които ви казах, че си сварихме. Правихме си по 2 на човек, с малко скир, Петю си сложи протеин, просто на мен много не ми седеше протеин на прахи, затова бях хапнала малко зеленчук, 2 яйца цели и по едно такова малко фагенце, да кажем, че така се нарича. След което вече си се разхождахме през деня, разглеждахме забележителности, аз ви прикачвам, виждате разни снимки и това, което направихме почти всичките ни дни от престой в Рим е, че още от сутринта, преди да излезем, си правихме мини бургерчета, сандвичета с отново протеиново крема сирене, за Петю различни колбаси взехме, прошуто и така нататък за него, докато за мен това пилешко филе и телешко филе, което бяхме купили от магазина, ви казах първата вечер, ние си ги изпекохме, направихме си ги на тиган и съответно си направих сандвичи, един, всъщност не мисля, че не бяха няколко сандвича, само един на човек, да. Така че един сандвич си направих с такова или пилешко, или телешко филе, пак с малко кашкавалче, сложихме в микровълновата, за да се поразтопи кашкавала и ставаха много хубави бургери. И това обикновено беше обяда, такъв сандвич бургер и след това много често си взимахме по един сладолед, защото първо вкарваме протеиновата храна, така да се подзаситим и вече след това сладолед. Така че така процедирахме почти всеки път. Сега ще затворя лаптопа, тъй като няма да минавам през абсолютно всеки един ден, тъй като, както ви казах, закуските всеки път си не бяха в апартамента. На обяд в повечето случаи мисля, че само един ден да сме пропуснали, или даже не съм сигурна, мисля, че всички дни. Имахме такъв протеинов сандвич, после обикновено сладолед. За следобедна закуска си взимахме пица на парче и от някой супермаркет може да си вземем пак такова малко фагенце или си взимахме протеин от апартамента, де-факто. Си носихме в едно шишенце разтворен, за да може да си изпием първо протеина и после да се насладим на всички други неща. И вечерите, мисля, че 2 вечери бяхме в апартамента, а пък другите ни 3, ако не се лъжа, мисля, че 3 вечери бяхме навън в ресторант, където хапвахме пица, паста, нали, знаете, традиционните неща за Италия. И всичките тези неща ви ги съобщавам толкова детайлно, защото, както забелязвате, първо имаме протеинов източник, който хем да сме сигурни, че сме си набавили протеина за деня и за това хранене, но имаме и предварителното засищане, за да може после да не прекаляваме много с тази по-преработена и калорична храна, защото ако не приемахме никакъв допълнителен протеин първоначално, най-вероятно щяхме да изядем доста по-голямо количество пица, паста, сладоледи и така нататък. По този начин бяхме поели отговорност, мислихме, както ви казах, за протеина и по този начин успяхме хем да се насладим на самата почивка, да ни бъде много вкусно, но и да не прекалим брутално много и реално ние се върнахме същите килограми от нашата почивка. Малко по-натам в видеото ще ви покажа и моята форма хем след почивката, но хем и просто за да може да видите вече с така навлизането на 3-ти месец как точно изглеждах. Сега, относно пиците, нека да си поговорим, тъй като това, което забелязах, повечето пици в Италия нямат пица с пилешко филе. На много малко места, просто мисля, че не е много традиционно за Италия, нямаше съответно с пилешко филе и затова гледах така избора ми да бъде максимално не резервирано, максимално добре подбран. Гледах да не хапвам много пица с прошуто крудо, да избягвам по възможност тези по-меките сирене, въпреки че, както ви казах в предходен епизод за храненето, когато си говорихме, дори да има меко сирене, дори да има суров колбас, прошуто, крудо и така нататък, то като мине термична обработка би трябвало да е окей. Но все пак гледах, ако има някоя пица с камембер, бри и така нататък, така не, че не са ми чак толкова вкусни, ги избягвах, също като видя някоя пица с прошуто крудо, не си я взимах, ами подбирах да има прошуто кото предимно, защото ви казах, че
Това е колбас, който е минал уж термична обработка и би трябвало да е малко по-сейф. Така че избирах пици предимно с него. Както ви казах, внимавах малко повече за самите сирена. Взимах си няколко пъти пица маргарита, въпреки че няма чак толкова много протеин, в смисъл има от моцарелата някакво количество, но един от пътите, в който хавахме такава пица на парче след обед, си бяхме взели протеинов бар, който пак не е най-добрата алтернатива, да, но все пак си набавих някакъв протеин, въпреки че бях хапнала пица маргарита и там мисля, че още някаква. Това е идеята ми, че най-вероятно нищо не ми е станало, да, очевидно, щом съм си добре и до момента. На вас също може би нищо няма да ви стане от един-два пъти да хапнете такава пица, особено пак казвам, като си минава термична обработка. Просто гледах да съм една идея по-резервирана и когато се прибрахме в България, също сме хапвали, мисля, че един или два пъти пица и винаги си поръчвах, аз ви казах и в предния епизод, може малко да се повтарям, но просто искам да ме разберете максимално правилно, да не си кажете, аз сега като съм бременна нищо не мога да ям, или пък да си кажете, ти нали уж ни каза какво не трябва да ядем, а пък виж на твоите пици има тези колбаси и така нататък и сирена. Това исках да направим много кратко разграничение и нека да продължим напред. Дойде ред да си поговорим и за тренировките. По принцип на наши почивки винаги тренираме, в повечето случаи 2 или 3 пъти, зависи естествено колко дълга е тя. Обикновено, ако е така, както беше нашата в Италия, 5-6 дни, по-скоро 6 беше нашата почивка, може би бихме тренирали 2 или 3 пъти, но просто така или иначе се чувствах малко по-изморени, искахме да разгледаме повече неща, да се насладим на самата почивка и бяхме много редовни няколко дни преди да заминем за почивката ни в Италия, имахме няколко поредни тренировки, така в поредни дни. И затова си казахме, че можем да направим само една в средата на седмицата. Ние отидохме в понеделник и се върнахме събота, следобедно, там вечерно, нещо такова. И ние тренирахме, мисля, че в четвъртък, ако не се лъжа, именно на 15 май, когато беше нашата годишна от сватбата и като цяло от началото на нашето взаимоотношение. Ние де-факто това ни беше идеята на заминаването. На 15 май празнуваме една година от сватбата и 5 години откакто цялостно сме заедно, така че беше много готина и специална почивка и именно на този наш празник решихме да го отпразнуваме, да се възнаградим с една много готина тренировка, така че станахме рано сутринта, Петю изпи един протеин, аз хапнах едно фагенце, отидохме, тренирахме, после аз минах през един фризьорски салон, който намерих, за да може да ми измият косата, да я поправят, тъй като на предния ден на 14 ни беше валяло доста дъжд. Не беше много приятно, но съответно косата ми беше стърчаща навсякъде и в не много добър вид и си казах, няма как на 15 да не изглеждам добре. Минах през този салон, беше много приятно изживяване, прибрах се съответно след фризьора. Петю ме беше нарадал с една много сладка розичка, която съм казали, че е в италиански стил. Сега дали е така, не съм сигурна. И вече след това излязохме на поредното обикаляне. Беше наистина доста динамичен, интензивен ден. За вечеря хапнахме в един ресторант, който ни препоръча една наша клиентка, Ивето. Благодарим много. Препоръката беше наистина оправдана. Ресторантът беше супер. Хапнахме много вкусно пица, по една пица на човек и паста си разделихме. Не успяхме абсолютно всичко да изядем. Пастата я оставихме, защото вече ни беше станало тежко. И така е в общи линии нашата годишнина. Може да изпускам някакви елементи, но си беше страхотен ден, пълнен с доста активности. Друго готино нещо, което успяхме да свършим в Рим е именно ето тази снимка, тъй като ако сте следили моите постове в Инстаграм, може би знаете, че правим такава поредица с готини, вдъхновяващи цитати, които са написани на една бяла дъска с маркери и сменяме различни локации. Снимали сме в София, в Бургас, също в Букурещ, в Румъния. Сме снимали в Италия, нямаше как да я вземем, просто защото не се побра в куфара ни, иначе го мислихме. Това, което ни хрумна, беше гениално. Аз го измислих естествено. Може би да го е предложил, не знам. Влязохме в една книжарница, взехме един такъв по-твърд картон, мисля, че се води, и перманентни маркери, тъй като маркерите ги забравих в София. За жалост, иначе ги бях предвидила, но купихме два, един черен, един червен и написах много готин цитат, много готино се получи. И в деня, в който посетихме Колизеума, защото това е много, бих казала, може би едно от най-емблематичните места за посещение в Рим, когато отидохме там, направихме много яка снимка, вие вече я видяхте, но може пак да видите. И тя събра наистина доста лайкове и доста добра обратна връзка. Писаха ми няколко жени на лично съобщение, че е много готина идея, че им харесва и самото послание и беше много готино изживяване. А относно цитата и защо толкова на мен ми хареса и най-вероятно на вас, защото има такива лайкове събрани и такива гледания, е, че всичко хубаво и стойностно, ценно в живота идва с постоянство и труд и трябва да се наслаждаваме на този процес и да можем да го изживеем както трябва. Реших да включа малко препоръки и цялостно да ви разкажа за местата, на които ние сядахме да хапваме, за да може и вие да имате така една отправна точка, кое да избягвате и кое място по-скоро да посетите. Първото място, което съм си отбелязала, е Спизица, мисля, че се казва
много приятно място, на централно място, но е една така тиха, глуха уличка и беше супер спокойно, нямаше никой в заведението точно когато отидохме, иначе после като тръгвахме се поизсипаха няколко човека да си купуват пици, но беше много приятно след дълъг, ще да кажа работен, но до някъде всъщност си работен, защото ние пак си работихме. Много е удобно, защото може да си работиш през телефона. Буквално сядахме на някоя пейка за 10 минути. Аз отговарях да видя моите прекрасни клиентки, докъде се движат, да кача няколко сторита, така че пак да, работен, но и така ден прекаран с забележителности. Бяхме много изморени, почти никаква батерия на телефоните и това място ни спаси, защото беше, както казах, супер спокойно, уютно. Бяха готини пиците, хапнахме в това конкретно посещение, протеинови барове, които не бяха изобщо вкусни, но както и да пиците бяха супер. И си заредихме телефоните, защото точно до нашата масичка имаше контакт, 2 контакта и беше топ. Така че препоръчвам мястото за отдих да отидете там малко за почивка и някоя следобедна пица. Следващото място, което не посетихме, но има супер добри ревюта и хазяйна ли се води, не знам, на апартамента, в който бяхме отседнали, ни препоръча Сеул пица Илюминати, много странно име, но изглежда доста приятно самото място и, както казах, е много препоръчвано, така че следващ път в Рим, ако отидем, наистина ще се докопаме до това място, просто защото бяха заети всичките резервации, ние го бяхме оставили за последните 1 или 2 дни, просто ни казаха, че няма как. Следващото място е Бонки Пицариум. Това е пица на парче, супер известно. Много се ядосахме, защото ние отидохме, имаше супер много хора, огромна опашка и чакахме, не знам, може би към 15-20 минути. И когато дойде реално нашия ред, поне така си мислехме, ни казаха, къде ви е номерчето? И ние сме, трябва да си теглим номерче ли? И аз излязох, видях, че има машинка за номерче, изтеглих и трябваше да чакаме още сигурно 15-20 минути. Пиците бяха много богати, имаше супер много плънка отгоре и бяха наистина доста вкусни, може би най-хубавите на парче, но просто чакахме 40-50 минути и не съм сигурна дали си заслужаваше. И бяха между другото много скъпи. В смисъл, дадохме около 50 евро за пици на парче, което просто като се замисля е доста вау, но мисля, че е готино преживяване да се отиде, имат и различни вкусове, тъй че бих препоръчала, смисъл беше със сигурност доста вкусно и различно, но взимайте си номерче. Доста важно. Следващото, което съм записала, всъщност нищо няма в този списък. Виждам всъщност фитнеса, в който тренирахме и той ще ви излезе на екрана. Беше ни много близо до място, което отседнахме на, мисля, че 3 минути, така че беше чудесно. Claudius Fitness Gym. Така са го кръстили. Може да отидете. Не, че кой знае какво. В смисъл, не ми разбирате погрешно, не е най-хубавия фитнес на света. Просто ако се намирате близо до него, е окей да спретнете някаква тренировка. Така че отварям, аз просто имам няколко плейлиста, това беше от Favorite, сега отивам в Want to Go. Значи започваме с едно място, което ние не посетихме, запазила съм го като доста посещавано, ChatGPT ми го беше препоръчал, Рустиоли се казва, уж имат много добра паста, това не сме го пробвали, пак казвам, но аз си го бях отбелязала, че може да се отиде. Едно друго място, което също не посетихме, Ао Антико, Винайо или нещо такова, сандвичи приготвят. Имаше огромна опашка и изглеждаха хубави сандвичите, но просто пак заради огромната опашка решихме да не се нареждаме, така че това е също място, което може да се пробва. Но мога да ви кажа със сигурност да не ходите в една сладкарница от Лек. Така ли се произнася, не знам. Не ни харесаха, по принцип ChatGPT пак ни ги препоръча, каза, че са с домашни съставки, това обаче изобщо не бяха вкусни, така че те са отделени в Трастевере. Се намираше това място, не ни хареса, така че не го препоръчваме. А най-първия ни пълен ден, в който бяхме в Рим, посетихме една сладоледаджийница. Намерих мястото Джелатерия Дел Театро, пак на много централно място, но беше доста спокойно, бяха хубави сладоледите. Моите вкусове специално не ми харесаха особено много, но просто, нали знаете, то винаги където и да отидеш, може да си вземеш нещо, което ти харесва, на другия човек до теб да не му харесва съвсем нещо различно и просто според това какво си поръчала в даденото място, ти съдиш дали е добро или не, което не винаги е много правилно. Петю каза, че това са му били, мисля, че най-любимите, най-вкусни сладоледи от целия ни престой в Рим, докато при мен не беше точно така, но препоръчвам, защото пак казвам, беше си спокойно и много приятно. Джелатерия Дел Театро. Не знам дали го казах, но сега го казвам. И сега, като съм подкарала джелатотата, направо да ви кажа, има едно супер популярно прочуто, най-вероятно ако сте ходили в Рим или планирате пътуване до Рим, сте чували за Венчи.
Там имат, мисля, че шоколади най-различни и сладолед. По принцип аз мислих да не го посещаваме, защото ми изглеждаше някакво много прехвалено туристическо, но един ден все пак решихме да го пробваме и на мен ми харесаха доста, на Петю не чак толкова, така че вижте, смесено е малко, но на мен ми допадна и може би най-вкусните сладоледи, които хапвахме, се казваха Gelato in Trevi, буквално до Фонтана ди Треви. Аз някакси си мислех, че като е на най-централното оживено място до забележителност няма да е много хубаво, но пак Ивето ни препоръча Gelato in Trevi, каза топ, това са най-добрите сладоледи, които там съм яла и наистина на мен най-много ми харесаха там, така че препоръчвам. И сега да се върнем пак на самите ресторанти. Като казахме Gelato in Trevi, точно до него се намира Pizza in Trevi, където всъщност ни беше нашата годишнина и последната вечер от престоя ни в Рим. Също бяхме там, защото доста ни допадна и беше наистина вкусно, обслужването беше топ, наистина и двете вечери, като отидохме, много добро обслужване, така че тези две места ги препоръчвам със сигурност, много са удобни, до Фонтана ди Треви и честно казано бяха и на добри цени. В смисъл не е било нещо супер така скъпо, завишено, така че препоръчвам определено. Тези две места бяха супер. Едно друго място, което също е много популярно и някакси не исках много да влизаме, но просто един път с Петю се разхождахме и минахме покрай това място. Видяхме как доста жени месят, там разточват самото тесто за пастата, която предлагат от самия ресторант. И си казахме, че може би ще е готино да пробваме. Казва се Остерия да Фортуната или нещо такова се произнася. Беше готина паста, но не ни впечатли супер много. Така че е смесено. Усещаше се истинско, наистина, че самото тесто, самото изделие е добре направено, но някакси не ни хареса чак толкова. И сега само трябва да помисля дали ходихме в още някакво място, но мисля, че това са заведенията, сладоледа, джиниците, които посещавахме. Казахме ви за другите хапвания как процедирахме. Едната вечер, в която си бяхме в къщи, де факто хапнахме нормално месо, фаге, някакви такива неща. Даже аз май тази вечер не ядох. Да, точно така. Просто защото сега се сещам доста по-лесно и ми става по-тежко. Съответно аз не вечерях нищо, а Петю си беше направил май пак някакъв сандвич, фаге и така нататък. Докато едната вечер, аз също вечерях в апартамента си, поръчахме от едно място, ще питам него да го намеря, Спарта май или нещо такова, гироси, гръцки, бяха топ. Моя беше по-хубав, на Петю не чак толкова, така че май нямахме много места, на които да седнем и двамата и да си кажем супер е абсолютно всичко. Може би в Pizza in Trevi беше така, но на другите места или на мен нещо ми харесва, на него не чак толкова, или пък на него нещо му харесва, на мен не чак толкова, тъй че е малко смесено, както ви казах, но поръчахме си гироси от Glovo. Буквално просто въведохме адреса на мястото, на което сме отседнали. Те супер бързо, между другото, сигурно за 20 минути ни доставиха нещата. И просто казахме тези гироси да бъдат без пържени картофи, тъй като те вървят обикновено, но ние помолихме да са без. И беше много добре, защото имаше доста месо, соса беше приятен и много добре дойде. И мисля, че за десерт хапнахме малко плод след гироса, така че беше наистина доста добре. Ако не се лъжа, се казваше Спарта Greek Food и наистина останахме доста доволни. Само да видя логото. Да, точно така. Това е мястото. Погледнах отново списъка и видях последното нещо, което май не ви споменах, че отидохме до така известното място за тирамису Two Sizes. Там си взехме едно тирамису с ягодка и едно с шамфастък. На мен ми допаднаха, на Петю не особено, тъй като той не обича кафе. Аз също не мога да кажа, че съм най-големия любител. Преди имах период, в който пиех кафе, сега не пия. Така или иначе, не специално заради бременността, но да, не ми се пие и съответно не приемам. Но на мен беше така, хареса ми, беше приятно, но най-вероятно не бих отишла пак, просто защото не ми е най-любимото нещо на света тирамисуто и не беше свръх вау. Като цяло нямаме едно заключение за храната в Рим. Усеща се, че наистина използват качествени продукти и наблягат на естествено доброто тесто. Те мисля, че това са доста известни. И пак казвам, наистина качествени продукти. Обаче не ни бяха чак толкова вкусни. В България сме яли много по-вкусна паста, пица. И на мен беше много странно, защото преди доста години, преди повече от 7-8 години бях ходила в Рим, като по-малка и бях супер впечатлена от джелатото, от пицата. Паста май не бях яла, но да, пица и джелато най-вече. И му казах на Петю, понеже той за първи път отиде в Рим, му казах, това е уникално, готвят страхотно. И аз бях леко разочарована, защото, както виждате, пробвахме доста места и препоръчвани, дали някои, които ние си ги намерихме, но наистина те явно там държат на качеството да е с по-малко продукти, не чак толкова много сосове и различни вкусове и не ни допадна чак толкова много. Не успяхме супер много да се насладим на храната, докато пак казвам, в България сме яли доста по-хубави пици, джелатото също вече на топ ниво тук.
Така че, да, някакси, това е нашето заключение. И бяхме вече много изморени наистина от всякакви пици, пасти. И като се прибрахме вкъщи, беше най-уникалното нещо да си нарежеш един хубав български розов домат, краставица гергана, да си направиш някакво нормално, просто хапване и просто беше уникално. Казах си, мале, не ми трябва Италия, искам да сядам само вкъщи. Сега предлагам да видим формата ми след самата почивка. Точно след самата ни почивка се върнах, мисля, че почти 1 кг нагоре, някъде към 600-700 грама, но буквално на следващия ден бях дори по-малко килограми, отколкото заминах за почивката. И цялостно самите ми килограми и през третия месец на бременността си отново около 57. Варирам се, естествено, някои са 56,9, други са 57,2-3-4 стигам максимум, така че е гордо в този диапазон, който ще рече, че не съм качила нито 1 кг до момента. Но както може би се забелязва, съм леко по-омазнила, загубила тонус на самата мускулатура, тъй като тренирах по-леко и през този период, също по време на цялото ни пътуване в София, както ви казах, до седмици Италия, по преработената храна, съответно не се отразява чак толкова добре на организма и се чувствах по-изморена, както казах, хем са по-леки тренировките, хем пък аз се чувствах и по-изморена и не съм се раздавала изобщо в самите тренировки, но това са нормални неща. Бих казала, че до момента се изправям добре. Или поне така си мисля. Иначе относно самите симптоми, както ви споменах във втори месец, как се чувствах, че бях по-отпаднала, че ми слязоха пъпки в областта на бърдичката, това странно гадене, хем си гладна, ма пък не си гладна, засищането много бързо. Всичките тези неща си продължаваха и през третия месец, така че не бих казала, че нещо се е променило. Една идея, сякаш има малко повече енергия, но не мога да го доловя чак толкова много, тъй че за сега и килограми, симптоми са си едно и също. И сега да преминем към тренировките ми през трети месец. Тренировките ми по време на третия месец от бременността, вече сме към края на първия триместър, бяха реално същите като през първия месец. Да ви припомня набързо, през първия месец правих тренировки с цел локален метаболизъм, които представляваха 5 серии на упражнение с по 30 секунди почивка, по-леки тежести от обичайното, за 10 до 12 повторения. Целта беше с една и съща тежест от локалната натрупана умора да достигна близо до отказ на последната серия и да се усеща добро напрежение и парене в мускулите. Втория месец правих тренировки с цел подобряване на системната кондиция, като тогава за целта изпълнявах 2 до 3 упражнения, които завъртах едно след друго с кратки почивки между тях за 4-5 серии, отново 10 до 12 повторения. Тук целта беше с една и съща тежест поради натрупването на умора да достигна до добро задъхване на последните серии. И сега през третия месец реално изпълнявам същия стил трениране, какъвто правих по време на първия месец, просто с малко по-различни упражнения и малко повече серии. На екрана ви оставям отново какво представлява една примерна тренировка в този тренировъчен блок. А следващите месеци вече ще ви взимам директно с мен по време на тренировките, така че мисля, че ще ви е по-интересно. Видеото отново стана супер дълго, този път си казах, кажи така, най-важните неща, спомени малко за пътуване и така нататък, но просто аз като си отпусна душата и мога да говоря векове, както се казва, и може би защото давно не съм снимала видеа за YouTube и това е много интересна тема и да, просто мога да говоря още около 2-3 часа, но мале, това видео сигурно ще бъде близо 1 час или със сигурност ще бъде над 40 минути, така че се надявам, че те ме изтърпяли до тук, че ви е било интересно, полезно. Ако е така, ще се радвам да харесате видеото и да коментирате, че ви е било полезно. Споделете ми също вие, ако сте бремени, в коя гестационна седмица сте, или ако наскоро сте родили, вече от колко време имате своята рожба. Цялостно споделете ми всичко в тези насоки, ще ми бъде супер интересно и как се чувствате и така нататък. Така че, да, хайде да си поговорим и да се видим в месец номер 4.